Коя фирма си? Ние сме от фирма Аби Ади Хаско. И се казваш? Казвам се Веселин Лоди. С какви искания сте излезли днеска? Днеска сме излезли с искания държавата да се разплати за свършената работа. В момента виждате отсечката в лявата част на магистралата, която е завършена и не е платена. Имаме доста такива обекти. Това отразява ли се на заплатите? Има забавяне на заплатите. Има хора, които се теглят кредит, изпитват трудности. И от 1 октомври с решение на парламента се прекратяват договорите и спираме с поддържането на пътищата и зимното снегопочистване. Не знам кой ще се грижи от тогава за пътищата, но не се ли разплати държавата и не се ли вземе решение, което Народното събрание взе от 20 април. Договорите се прекратяват на 1 октомври. Блокирате ли магистралата или символично? Днеска не. Днеска стачката е протест, е символичен. По-скоро мирен. Да. Добре, благодаря. Моля.